Знаеш ли защо Rolex не спонсорира футбол? Защото футбол е за бедните. Да, футбол. Най-известният спорт, най-добре платеният спорт и един от най-разпознаваеми в цял свят. Rolex спонсорират голф, тенис, дори и яхтни клубове, но не и футбол. На времето просто са решили, че е за бедните. Футбол е създаден от хората за хората. Футбол репрезентира биткоин. Биткоин е създаден от хората за хората. Rolex и другите големи Lacoste и тем подобни, които не са харесвали футбол, в момента губят, че не са се адопнали с времето. В момента футбол е най-добре платения спорт. Както и в момента банките те искат монопол, но не се ли адопнат адаптират, с биткоин и не го ли приемат, рано или късно той ще вземе първото място и ще ги остави назад. Затова, ако се чуди за какво Rolex не е на профит последните 5 години, сигурно защото не иска да си признае грешката, че на времето не е решила да спонсорира футбол.